se изправим. Слава добра ден името ти, Господи, благодарим и ти, че можахме да се съберем и този следобед в Твоето име. Ние вярваме, че ти си дошъл да изпълни своето обещание, да бъдеш посред нас. Господи, смили се за нас, помилуй ни, прости греховете ни, които извършихме и през тази седмица. Молим те, Господи, бъди с нас, с нашите домове, с нашите, Господи, проблеми. Ето, идваме при Тебе и Ти казваш, дойдете при мене всички отрудени, обременени и аз ще Ви успокоя. Идваме, Господи, дойдохме, Господи. И затова сега Те молиме за сестра Гинка, молиме Те за нейното успешно пътуване до Холандия, молиме Те за Божидар, за Екатерина и Димитър. Молиме Те за сестра Петка, за здравословни проблеми, за пълно изцерени. Молиме Те, разреши проблемите на сестра Йоанна в работата й. Молиме Те също така, Господи, благослови сестра Полина. Ти знаеш защо, за какво става дума. Молиме Те за изцерението от епилептични припадъци. Молиме Те за нормализиране кръвната захар, за подходяща съпруга според Божията воля, за мир и разбирателство от семейството на брат Александър от Горна Оряховица. Молиме Те, Господи, за семейството, за здраве, сили, живот и силна вяра, за божествено благословение, за мир и любов между, помежду ни от сестра в Господа. Амин. Молиме Те за сестра Здравка, която дойде сега между нас. Беше, не беше добре. Молиме Те за Латин и за неговата съпруга. Господи, тя има проблеми. Молиме Те да бъдеш с нас тази вечер, да ни ръководиш, да ни пазиш, да ни помагаш. Имаме нужда от Твоето присъствие, от Твоето докосване. Смили се за нас, помилвай ни, благослови ни, цари ни, ръководи ни, говори ни, Господи, говори на душите ни, говори на сърцата ни, да се доближим по-близко до Тебе, защото Ти си изворът на живата вода, от Тебе е извора на живота. Ето Ти казваш, Исусе, думите, които Ви говорят, са дух и живот. За съжаление, много често ние не се съобразяваме, пренебрегваме тия думи, в които имат дух и живот и търсиме живот на друго место. Затова Те молиме да ни простиш, че сме се отдалечавали от Теб и сега искаме да всички ние да се доближим по-близко до Теб и от Теб да получиме живата вода, да получим здраве, сили и царение на духа и душите ни. Благодариме Ти за това, че имаме тая възможност. Благодариме Ти, Господи, че можем да дойдем при Тебе и в името на Отца, Сина и Святия Дух да искаме спасение на душите и царение на телата и вяра за вечен живот. Твоето Слово да се вселява дълбоко в сърцата ни и помовете ни и да работи там и да дава изобилен плод за вечен живот. Благослови ни, остани с нас, помагай ни, ръководи ни и пази ни от всеко зло. Амин. Амин. Господи, тази Твоя робиня зле страда, много е лошо, не знаеме причината, повръща и други симптоми на разни заболявания. Ние Те молиме сега да я докоснеш. Първо Те молиме да й прости всички грехове, неправди и беззакония, които тя е извършила от малко дете до този момент. Също Те молиме да покрие Твоята кръв всяка наследствена обремененост от родители и прародители до десета рода. Освен това, Те молиме да я бронираш срещу всяка клетва, проклятие, заклинание. Ако самата тя е клела, да й подариш спасително покаяние и е проклела невинни хора, молиме Те да й простиш,
Молиме те, Господи, да изцериш от това заболяване. Изцери я и помилвай я, Господи, ти си мощен и силен, да изцериш от всяка болка и от всяко страдание. Благослови ги двамата. Ето, отива там да работят някъде на някакво шосе. Пази ги, помагай, бъди с тях. Амин. Аз виждам един пикап, който се движи в кално шосе. Ами има някакви разправи. Този пикап е някакви ваши разправи. Имате сигурно с близки, роднини, далечни. Трябва тия разправи да ги прекъснете оттам. Тя се натоварва и се измъчва. Oh,
Миллионы те утонцы
Thank you.
Продължаваме Деяния на апостолите, 6 глава. В ония дни, когато учениците се умножаваха, произлезе между елинските ропот, елинистите ропот против евреите, задето вдовиците им не били прегледвани при разпределяне всекидневните дажби. Тогава 12 апостоли, като свикаха цялото множество ученици, казаха: не е добре ние да оставим Словото Божие и да се грижим за трапезите. Затова, брате, погрежете се да изберете между вас 7 души с добро име, изпълнени с Дух Свети и с мъдрост, които ще поставим на тая служба. А ние постоянно ще пребъдваме в молитва и служба на Слово. Това предложение се понрави на цялото множество и избраха Стефана, мъж изпълнен с вяра и Дух Свети, Филипа и Прахора, Никанора и Тимона, Пармена и Николая, прозелит от Антиохия, които поставиха пред апостолите и те, като се помолиха, възложиха ръце на тях. И тъй Словото Божие растеше и брой на учениците се уголемяваше, твърде много в Йерусалим и голямо множество свещеници се покоряваха на вярата. А Стефан, изпълнен с вяра и сила, вършеше големи чудеса и личби между народа. Като станаха някои от синагогата, на тъй наречената синагога на либертинци и от тая на киренейци, Александрийци и на тия, що бяха в Кирики и Асия, влязоха в препирня с Стефана. Ала не можеха да противостоят на мъдростта и духа, с който той говореше. Тогава подучиха някои човеци да кажат: чухме го да говори хулни думи против Моисей и против Бога. И подбудиха народа, стареите и книжниците, и като се го нападнаха, грабнаха го и заведоха го в Синедриона. И представиха лъжливи свидетелства, които казваха: той мъж не престава да говори хулни думи против това свято място и против закона. Защото го чухме да казва, че тоя Исус Назорей ще разруши това място и ще промени обичаите, що ни е предал Моисей. И всички, които седяха в Синедриона, се вгледаха в него и видяха, че лицето му беше като лице на ангел. Амин. Елинските християни, това са християните, които са от Елада, повечето от Гърция, но по принцип от елински се разбира от езическите народи, които са приели християнството, и между тях и тези, които са били християни. Юде е възникнало спор, че повече са преглеждали еврейските християни, а на другите не са обръщали внимание. И виждате, че още тогава винаги човека дърпа чергата към себе си. И затова се налага да се изберат дякони, които да се занимават с тая работа. Тук има имена, които в Русия ги има често срещани. Това са Прахор, Никанор, Пармен и така нататък, защото там е имало такъв обичай, в България е имало обичай, когато некое дете се роди, отварят календара и на който е светията на този ден, това кръщават детето. И така днеска е Свети Панталеймон, Панчо го няма да го поздравим, ако има некой друг Панталей, да е жив и здрав, но освен това Православната църква празнува и празника на светите седмочистеници и на Климент Охридски, благодарение на които България се превърна в светуща държава по това време, след като пре християнството тия хора се пръснаха и цяла България и проповядваха Евангелието. Климент Охридски е подготвил 3000 ученици, които ги е подготвил за учители и за свещеници. Някога
тая работа са вършили свещеници. Те са били и учители. Това и през турско робство свещениците са образували така наречените килийни училища и в тех се е разпространява вярата, но и светското образование там се е вършило. Тук обаче избират 7 души дякони. Тая традиция и сега съществува както в православната, така и в евангелските църкви, така и в католическата има такива хора, които са удостоени с това звание дякони. Малко преди да се разболее Виктор Вирчев, аз сънувах сън. Сънувах баба му, Мария Вирчева, че ми каза, иди, помогни на Виктор. И аз отидах, казах му, викам, сънувах баба ти, Мария, че ми казва, иди, помогни на Виктор, сигурно имаш някакви проблеми. А той казва, ела, в нашата църква ще те ръкоположим за дякон. Казвам, аз не търся титли, нито дякон, нито искам да ставам някакъв. Но ти имаш проблем, някакъв, и Господ чрез тоя сън, баба ти не е дошла от този свет, но ми дава баба ти на сън да дойде да ти кажа, имаш проблем. Но той нищо не каза и така не обърна внимание. По-късно сестра Гергана му се обадила. Той е отговорил, благодаря ви за Христовата любов, която имате към мен, но нямаме нужда от помощ. Разбирате ли какво става? Знаете ли защо се получава? Защото хората се надяват на човеци. Надяват се на човек, който еди кой си, еди къп си, нали, ще стане чудото и човека ще бъде и царен. А хората не са се научили да вярват на ръководството на Божия Дух. Каквото Господ казва, може да изпрати някой най-презрян в очите ви човек, който Господ да ви каже чрез него нещо. И като не го изпълните, губите. Да. Като не го изпълните, губите. Това е истината. Но тия хора, които бяха избрани от апостолите и положиха ръце върху тях апостолите, вече получиха помазанието на Святия Дух и те не се занимаваха само с трапези, защото виждате какво пише тук за дякон Стефан. Че те, тия дякони, служиха в църквата, проповядваха, учениците се увеличаваха и броя на спасяващите се, които се прибавяха към църквата, постоянно растеше. И Бог употребяваше този дякон Стефан с голяма сила, защото беше изпълнен с вяра и вършеше големи Господ чудеса и личби между народа чрез неговото служение. И тогава вижте какво се получава. Веднага се получава обратната реакция между хората. Тие, които бяха от различни синагоги, тук се описват либертинци, киренейци, александрийци, това е по южното крайбрежие на Средно море, в Египет, в Либия, днешна Либия. Оттам са дошли, са се опълчили от Киринея и от Азия, днешна Асия, днешна Турция, и всички започнаха да се препират с Стефан, да доказват, че не трябва да се приема, не трябва да се вярва в Исус Христос, а трябва да се държи Мойсей и Стария Завет. И понеже не можеха да противостоят на мъдростта и духа, с който дякон Стефан говореше, понеже не можеха да устоят, започнаха да хулят. И измислиха клевети срещу него, лъжи, че той говори против Мойсей и против
това място и хули Мойсей, и хули Бога. Нещо, което той изобщо не го е казал. Но когато хората се амбицират от завист, те започват да съчиняват лъжи. Съчиняват лъжи против хората, които Бог употребява. И тогава подбудиха старейте и книжниците, и като го нападнаха, грабнаха го и го закараха в Синедриона, за да бъде съден. И продължаваха да представят лъжливи доказателства. Той човек не представя да говори хули против това свято място и против закона. Чухме го да казва, че той Исус Назарей ще разруши това място и ще премести обичаите, промени обичаите, що ни е предал Моисей. И тогава Господ извърши едно чудо пред тях, за да се свестят и да се опомнят. Както стоеше тякон Стефан, и изведнъж всички се вгледаха в него. И като се вгледаха, видяха, че лицето му сияе като лице на ангел. За да се стреснат и да се опомнят, но в 7 глава ще видим, че не се опомниха, а го убиха. И така дякон Стефан ще стане първият мъченик за Христовата вяра. След Христос той е първият негов последовател, който загива заради вярата. Какъв извод може да си направим ние? Да внимаваме, когато разпределяме, ако има такива, при нас нема, но ако дойдат помощи от някъде, тук също се прави такива. Аз съм свидетел на тия неща, не тук в това събрани, в други църкви, как се отделяха хубавите неща за нашите хора и лошите за народа. Това Господ не го обича. Господ иска да даваме това, което е хубавото на тия, които са в нужда. Казвал съм го този пример, някакъв брат, дошъл някакъв човек и му казал, абе, скъсали ми са обувки, де ти си по-богат, моля ти се, дай ми някакви стари обувки. Ама той му дал едни стари, покъсани. И вечерта, като коленичал да се моли, гледа същите негови обувки пред него, обути, оглежда нагоре и вижда Исус. И Господ му казва, благодаря ти, че му обуси с тия скъсани обувки. Това, което даваме, да бъде доброто, да бъде това, което когато раздаваха помощите, бехме в Герман, там ги разпределях. Един брат ми носи едни обувки, ама те изтъркани, износени. Брат Петре, на тебе ще ти станат. И аз му казвам, братко, занеси ги на баща ти тия обувки. Той се разсърди. Значи, когато е за нас, знаеме какво да даваме, знаеме какво да взимаме. Когато е за другите, за тях може всякакви бакуци. Затова да не правиме тая грешка. Ние, не знам, по другите църкви избират такива мъже достойни и тук има такива мъже. Ако искате да избереме 2-3 души, без да се наричат пастири или дякони, но които да се грижат за някакви неща в църквата. Сега, сестра Ваня, ще се прави ли тая стена там? Ми, аз говорих, кажете, размерите, обаче не идват, аз обаждах. Те казват, имаме... Ама решихте ли го, защото сме събрали пари, ти каза да съберем... Чакайте да започнат, сега дръжди. Не, не ги работи. А кой? Кой ще прави тази стена? Една фирма. Еми, събрали сме 500. Е, да.
А? Каза да стоят в тебе. А защо не в тебе? Ема, нали трябва да се купуват, да се купуват материалите? Не може, ама то те ще си ги вземат. А кой ще бъде, кой се е ангажирал ли се някой? Да... Той и два взе, размерите тук, всичко е уточнено. Не, от църквата кой ще се грижи? Ами, добре, нека стоят у мене, като трябва, ще ми се обадиш да плащаме тук, ако трябва да... Ако трябва да се прави тая стена, да се прави. И ако има други нужди, казвайте ги, за да можем да поймаме тия нужди хората. Като чуят, че има нещо, за което трябва да се дават, са съгласни. Защото ние знаем, че идват хора, които не идват на църквата, а идват заради помощите и трябва да ви кажат, че за... долу на Точна гара, Святия Дух ми каза, не им дай повече. Те не идват заради мен, те идват заради хляба и риба. Даже не искат да влезат тук да седат, ами седат банка и банка и чакат. Нали? Чакат банка. И не ги презираме и тех, но тия хитрости не трябва да минават. Това е най-много малка глава от Деяния на апостолите. Освен това, ние знаете, че последната събота ние сме я определили за въпроси и отговори, свързани с Библията, свързани с служението, свързани с неща, които се съмняваме или ни се проповядват фалшиви учения, доколкото можем да се ориентираме, защото виждаме, че нали, от и от изток, и от запад налитат лъжливи учения, предлагат ни велики работи и после се оказва, че от това, което са ни предложили, нищо не излиза. Ами, сестра, било е така зи. Ами аз искам да попитам. Ама, ела напред, че аз не чувам. Не, не, аз викам сил. Ще викаш сил. Значи, моя въпрос е слушам, нали, в църквата съм слушала и в интернет съм слушала, че Божиите синове били ангели. Аз вярвам, че Божиите синове са тези, които са повярвали. Кои са тези Божии синове? Ангели ли са? Където са харесвали човешките дъщери? Които смлизаха с... Които харесваха и си... Жените и се раждат. И се раждат и големите човеки. Ами... Той въпрос не мога да ви отговоря, защото различни богослови имат различни тълкования. Едни считат, че това са били ангели, но други считат, че това са били Божиите синове, които са били преди потопа. Ония хора, които са били преди потопа, има данни сега археологически, че имало хора високи по 4, по 5, по 10 метра високи. Те са ги наричали Божии синове. И тия хора са били, може би, по-специални. Има скелети, са открити в Италия и на други места и сега има спорове между богословите. Дали това са тия човеци или наистина са били ангели? Ангелите нямат плът. Ангелите нямат кожа, нямат кости и нямат... Те са духовни същества и аз вярвам, това е по моето разбиране, че това не са били ангели. А това са били такива синове на Бога, благословени, избрани, които са били нещо, може би, като великани. Наистина, ние сме чували, нали, знаеме за Голият, че е бил около 3 метра и не знам колко там са изчислили богословите, но той все пак е бил като великан за това време. Освен това, такива са били хората в Ерихон. Вие знаете, че израелтаните казаха на Мойсей. Те ние сме като скакалци пред тях. Те са като великани. Ние не можем да ги победим. Но двама души Исус Навин и Халев
не се оплашиха от тях и казаха, можем да ги победим с Господ. И затова християните, когато имаме такива големи проблеми пред нас като великани, не бива да се съобразяваме с това, което е пред нас, а да знаем, че Господ за него всичко е много лесно. Или да речем някаква болест, или някакъв проблем в работата, трябва да вярваме, че Той е мощен и силен да разреши всеки такъв проблем. Но това е моето мнение, че са били човеци, не са били ангели, защото ангелите нямат плът и кост. Ангелите са направени според Корана от огън. Нали? Те са сътворени, но Мохамед чита, че те са от огън направени, а огъна пак е материя. Нали? Трябва да гори нещо, за да има огън. Ангелите не са материални. Те са духовни същества и затова възкръсналите човеци ще бъдем с тяло, което подобно на ангелите, но не е като ангелите, защото ние ще си имаме плът и кости, както Исус има плът и кости. Нали, аз вярвам, Православната църква вярва, че майката на Исус, Света Богородица, също е възкръснала. Аз също го вярвам, защото наистина се е явила. Това нещо не го отвърлят православните, иначе говорят, че католиците много са отпаднали, но признават, че тя се е явила на децата в Подгоре, на децата в Фатима. Явявала се на Бернандета от Лурд. И тя е свидетелка. Бернандета сега е преди 200 година е починала, тялото е като че ли вчера е заспала. Тялото и не се разлага. Това са чудеса, които Бог ги прави тук-там, за да може хората да се събудат, да се стреснат, да се замислят. И аз вярвам също, че майката на Исус е възкръснала с прославено тяло. Кажи, брат. По въпроса за ангелите се сещам за две места. Едното от Стария Завет. Ангел, обаче в плът и кръв, в образа на човек е срещнал и пророкувал майката на, ако не се лъжа, майката на... На Самсон. На Самсон, да. И на друго място в Новия Завет се казва, не знаете дали... Апостол, дали не сте приели ангели? Дали не сте приели ангели? В лицето на човеци в плът и кръв. Ами имат такова свойство или естество да приемат вид на човеци. А има една книга Товита Литовия, което се описва там, че един младеж тръгва да се търси жена и за да отиде там в Ур-Халдейски, откъдето са произлезнали Аврам, трябва му човек, който да го наеме и ще му плаща, докато той го придружава. И той отива на пазара да търси такъв човек. Един ангел се представя за работник, тръгва се с него и го ръководи, докато той отива там, казва му какво да направи. Тя я нема в другите библии, тя е неканонична, но тук има в православното издание. Казва му да хване една риба, да вземе черния дроб, да го запази, защото тази мома, при която той отива, тя има роднина, и я мъчи зъл дух. И който мъж се опита да се докосне до нея, той се убива мъжете. И когато той отива, нейните родители разбират, че са родини и се разплакват, че знаят, че и той ще бъде убит. Но той му казва, вземи черния дроб и покади с него. Черния дроб символизира кръвта на Исус. И от този черен дроб този демон
напускат тази жена, тази мома, те се женат, прибират се, дигат сватбата и изведнъж този слуга изведнъж става невидим и чест. И тогава всякога те разбират, че той е бил ангел. И е възможно, нали, за ангела да се представи на човек и те хората си мислят, че яде и така нататък, но това е различно от това, което е Исус възкръснал. Защото Исус и показа, ето имам кости, имам, вижте ръцете ми, дайте нещо за ядене. И така че възкръсналият човек има свойството и на човек и на ангел. Той е подобен ангел, но е и човек. Възкръсналият човек. Докато ангела не може да бъде човек. Ангела не може да има и да разбира тия отношения, да речеме, които са между човеците. Той вижда само греха и истината и лъжата. И където има грех, ангела се отдърпва и проблема идва веднага. И не може да присъства, както аз имах сън, ангела не може да присъства там, където има грех. Защото грехът вони. Ангелите не могат да присъстват при там, където има грехове. Така че не мога да ви кажа, моето мнение е такова, че това са човеци, на които Господ ги нарича. Нали, писанието ги нарича Божии синове. А Исус казва за човеци, не е ли писано за вас? Ето, богове сте вие. Нали? Че сме човеците, приличаме на Бога. И затова Бог направи човека по свой образ и подобие. По свой образ и подобие ние трябва да знаем, че сме. И затова сега има от протестантите негодование, когато някой рисува Бог. Нали? Бог не може да бъде нарисуван. Обикновено се рисува стария подни, понеже пише в Библията стария подни и те го рисуват като старец с бяла брада, с бяла коса. И Бог е дух и истина и той не може да прилича на човек. От друга страна писанието казва, че Бог сътвори човека по негов образ и подобие. Така че и едните са прави, че Бог е дух, невидим дух, но от друга страна по Божия образ и подобие. Само че ние не можем да кажем, на нас Господ може да даде видение, на мен ми е давал видение, да виждам и ангелите, да виждам и Господ Исус Христос, да го видя. Е, тук на това место го видях, че стои на моето место и целия е като огън. От него излизат лъчи, ама лъчи като слънцето на обед. През лято да го погледнеш. Не можеш да го погледнеш. Опитах се да го погледна в лицето, да видя лицето му, то е лъчи и само видях над главата му златна корона. Цар на царете и Господ на господарите. Ние с тия телесни очи не можем, можем, ако ни отвори духовните очи, да видим, че тук между нас има ангел. Това съм сигурен. На всяко място, където двама, трима са събрали, има ангел. Там е Святия Дух. Той не е гълъб, защото пък други казват, Святия Дух е гълъб. Той е нарисуван като гълъб във вид на телесен гълъб, слезна на Господ Исус Христос над Него при Неговото водно кръщение. Така го видя Йоан, като вид на телесен гълъб. Но гълъбите не са Святия Дух. Нали? Да не се заблуждаваме и да не мислиме, че Святия Дух е гълъб. Святия Дух е личност. Той е личност като човек, като ангел. С него може да си говорим. Той е трето лице на Божеството. Можем и да се молим. За съжаление,
Некои проповедници кажат, ние не можем да се молиме на Святия Дух. Как да не можем да се молиме? Както може да се молиме на Отец, така може да се молиме на Син, така може да се молиме на Святия Дух. Святи Душе, бъди с мене, открий ми това и онова. Пази ме, ръководи ме, Душе Святи, бъди с мен. И молете се, призовавайте Святия Дух. И естествено, че трябва и да го почитаме като третото лице на Божеството. И знаете сигурно, когато свети Кирил спори с сарацините и те му казват, нали, че не може да има трима богове, вие сте езичници, християните, вие вярвате в трима богове. И той пита там хана на сарацините, колко слънца има на небето? И той казва, едно, само едно. Ами тук гледам пред шатъра ти, какво е това, дето ограл? Това е слънце, е да не би то да е дошло от небето слънцето тук в шатъра. Е, ама това е светлината на слънце. Е, да, да, ама тази светлина топли, еми топли. Ето, слънцето има сферата на слънцето е като отец, от отец изхожда светлината, а тая светлина е Божието Слово, това е Сина, и изхожда и топлината. Изхожда и топлината. И затова споровете за протестанти, православни и католици, откъде изхожда? Изхожда от Отец, оттам изхожда Святия Дух. Оттам се ражда и Божия Син, роден оттам. Имаше едно видение на времето в доктор Лонг, за една сестра, те не го повярваха. Не си спомням как си казваш тая сестра. Тя се е молила Бог да й открие как се е родил Исус, тъй като човек си знаем, че се раждат, нали, от отробата на майките си. А Исус как се е родил? От Бог Отец. И тогава тя вижда видение, че Бог Отец стои над стъкленото море. И изведнъж от него, от всичките части на Бог Отец, излизат лъчи върху стъкленото море и от тия лъчи се ражда Господ Исус Христос. Разбира се, това видение го отхвърлиха, но аз предполагам, че може и да е верно. Така тази сестра е получила такова откровение. Нали, това раждане е по друг начин. От самото естество на Бог Отец излиза и се ражда Божия Син. Докато всичко останало, ангели, херовими, всичко е било сътворено. Сътворено, и затова некъде те мохамеданите говорят за Сатана, че аз съм казва, Сатана няма да се поклона на тоя, който е плът и кръв, защото аз съм сътворен от огъня. Ама така Мохамед го тълкува и го говори, че и Сатана, и серафимите, и херовимите са сътворени от огъня. А дори днешните професори, които търсят тази частичка, от която е бил сътворен света, големия взрив, вие представяте си една микроскопична частичка и тя гръмва и се създава. Планети, слънца, нали, луни, земя и така нататък от тая частичка. Защото искат да докажат, че всичко това, което е сътворено, е дошло от нещо. Е дошло от нещо. Нали, от някаква материя. И сега частичка. Мъглявина беше по-рано, сега пък е частичка. И този
академик Палюшев казва, намериха частичката и сега се чудят какво да я правят. Ама айде, сътворете нови цветове с частичката. Защото истината е, че не е сътворена Вселената от материя, а материята е сътворена от Бог. Просто Бог е сътворил материя. И не е сътворена от Божията сила, а Бог е сътворил силата. Той е сътворил и силата, и частичките, и атомите, и всичко това около нас. Като погледнеш, нали, седа на село там, цветя има около мене, благоухание, кремове, карамфили, викам, Господи, за кво си го сътворил? Заради нас човечи. За кво е сътворил цветята, Господи? За кво е? За кравите ли? За кого? За нас, за човечи, само трябва да благодарим. И тия професори, дето говорят сега за тая частичка, ами айде, вземете частичките и направете една роза или един карамфил. Направете го едно семенце и като го посадите в земята, да никне и да стане цвете. Не можете. Защо? Защото не можете. Защото не ви е даден. Защото има Творец на всичко, видимо и невидимо. Така ние говориме в символа на вярата. Има един Творец на всичко, видимо и невидимо. И на ангели, и на дяволи, и на всичко Той ги е сътворил. И затова ние на Него се покланяме и се радваме, че Той е наш баща, наш духовен баща. Защото ни е обещал, който повярва в Него, даде му се право да се нарече Божие чадо. Аз вярвам, че всички, които вярвате, сте Божие чада. Освен ако някой не вярва, тогава не е Божие чадо. Това, който не вярва, е чадо на неверието. Добре. Съгласните с това определение за тия гиганти, дето са се раждали там. Условията за живот са били други. Тогава и животните са били огромни. И наистина намират скелети на Годзили, на грамадни същества, защото тук вече учените признават, че наистина е имало вода, която е била над атмосферата. Тая вода е пазила Земята от вредните ултравиолетови лъчи на Слънцето, и всичко е растяло в изобилие и растения, и животни, и човеци до потопа, докато се разврати света. И сега света отива пак натам. Само че сега е по-страшно. Апостол Петър пише, че сега се пази света за огъня. Тогава беше унищожаването чрез вода, а сега ще стане чрез огън. Ако човеците не се покаят, защото Господ няма да си церемони, Той може да остави един човек на земята, да го вземе, има си и двама на небето, Илия и Енох, които не са обирали, да вземе две жени, да изтреби земята и да създаде, да я обнови и да сте нова раса и нови същества на земята. Но се надяваме народа да се свести, да се опомни, да се покае, за да може гнева на Бога да бъде отдалечен от нас, отдалечен. И сега много хора, ето, аз вярвам на латин, че жена му наистина си задушава. Аз чувам хора, които даже сутринта се молих там за една сестра, чувства нещо, като че не я души, задушава. А хора, като ходят по улиците, казва, като че ли нема въздух. Като че ли въздуха, въздуха го има. Обаче въздух е толкова замърсен в София, замърсен от тия коли,
че кислорода е изчезнал. Има въздух, има, но кислорода е малко. И това показва, че нещо става с тая Вселена. И какво трябва да правим, за да бъдем живи и здрави? Покаяние, това иска Господ. Покаяние, промяна. Това значи покаянието означава промяна. Да се променим и да бягаме от греха. Бягай, Лоте, за живота си. Добре, ако няма, да се моли. Въпроси, още един, дела, по-силно. Искам да попитам, понеже си говорихме от деве с една сестра, за в църквата като ходим, че не трябва да бъдем облечени в черно. Има ли някакво значение в света, защото аз съм питала някога брат хора още в дружба, за това и той казва ми, какво значение има Бог и сътворил всички цветове. Всичко той е светал, обаче не знам. Сега Димитър Поличев бил казал, че не трябва ние да ходим с черно, облечени в черно. Е, не, това е настроение срещу свещениците и срещу монасите, че ходят в черно. Обаче има и бяло монашество, които ходят па в бели дрехи. Също монаши ходят в бяло. Така че това е срещу тех се говори. Трябва да ходим всички в бяло облечени. Това учение е на Петър Дънов. Той казва, че цвета на дрехите влияе върху характера. Аз мисля, че не влияе. Макар че бимовите се плашат от червения цвят и затова има различни разкази, как някой се облека в червена риза и като го подгонили биволите там по полето, а като хвърлил ризата и те се укротили. А това са човешки фантасмагори. Всеки цвят е добър, но е прието, прието е. Оние хора, които са в траур, да ходят в черно, да имат белек едно, нали, такова, една лентичка черна, че той човек е в трава. Та като се срещне с хората, нали, познати и непознати, да не му разказват виткцове и смехори пред него, защото той човек е в трава. Но ние християните, този траур символизира, нали, скръб. Скръпта за този човек, с който сме се раздели. Разбира се, евангелистите считат, че не бива да скърбиме, защото той отишъл при Бога. Или така са вярвали и прабългарите, и славяни, че са отървали от мъката и затова са играли корона сватби на погребение. Но не може сега вие ти се изпращаш Антуанет в Германия и не се радваш, нали? Скърбно ти е. Ама го изпраща в Германия и значи си се върне. А когато един човек си заминава от този свят, нормално е на човек да скърби. Макар че евангелистите тупат, свирят, нали? Видяхте сигурно погребението на Виктор Вирчев, а обаче жена му стои като смачкана там отпред на първия ред. А те говорят като че ли са на сватба. Все едно, че е веселие, некоя веселие. Разделя се с този човек. Нали? Близките живяли са децата му толкова време. Разделяше ви, нормално е. Не, не, ние трябва да пеем и да радваме, когато някой го погреба. Не е така. Така ли постъпи Исус Христос, като отиде при мъртвия Лазар? Казали, майде сега тук да друснем едно хорце, дайте тук да пееме, че Лазар е умрал. Така ли? Какво направи се? Ами разплака се. И нормално е близките, жена му, дъщеря му, сина му, да се разплачат. Да се разплачат. Какво толкова страшно има? Защо са тия фалши? Това е фалшиво учение. Кой както иска така да се облича? Един обича жълт цвет, друг червен, друг зелен, друг син. Кой както иска така да се облича? Не, ще се обличаме бели дрехи. Ама това не значи, че душите ни са бели. Душите ни са бели.
Защото аз познавам даровисти, които ходят в бели дрехи, да не говоря какви мърсотии говорят и какво вършат. А с бели дрехи. И читат изневярата за разнообразие в любовта и ходят бели дрехи. Нямам нищо против да ходят хората и в бели дрехи. Скоро гледах бели хим и той с бял панталон, върти си с бела дрехи, там ходи, прави номера по сцената. Това е негов проблем. Но имах един сън за тия дрехи. Сънувах, че отивам в църквата в Хаджи Димитър. И там влизат двама ангели. Единият ангел ми каза: иди сега този, който е на първата редица, в ляво, той е от дясно беше до прозорците, и му свали дрехата. Викам, а как ще му свалям дрехата? Това е... Не мога, как ще го съвличам човека? А той носи една такава тояга, дето овчарите, нали, накрая за, така, е завита малко. И като фана с нея, така го фана тук дрехата му и му дигна дрехата, махна му дрехата и той отдолу целия беше в кал. В кал. А дрехата му беше бяла, ама отдолу беше кал. След това направи същото на една сестра, която беше облечена обикновена дреха, мисля, че беше зелена. Имаше зелена дреха. Той хвана така с джупака, дигна и дрехата и отдолу блесна снежно бяла дреха. Какво означаваш този сън? Един се прави на голем светец, а целият е в кал. А тая женица си е смирена, кротка, там обречена в обикновена дреха, обаче вътре свети. Душата е и в бела дреха. Така че външното облекло не е чак от толкова голямо значение. Не от толкова, макар че нали, свещениците читат, че те трябва да бъдат с черни дрехи, скърбат нали, за смъртта на Исус, обаче пък другите читат, че трябва да се радват, защото Исус е възкръснал. И това си е техен ритуал, както и монахините в черни дрехи. Такава им е униформата, както казваш тази харитина. Еми такава ни е униформата на монахините, черни дрехи. Така че няма никакво значение. Няма защо да се притеснявате дали дрехата е ми официално. Официалният костюм, мъжки костюм в това общество, какъв е? Черен. Бял ли е? Черен. Еми черен. Видали ли сте президента или министър-председателът в бели дрехи? Нали? Ще изглежда смешен. Представяте ли си президента да се облече с бели дрехи и да излезе на парад? Има такива с бели дрехи, но те са... Моряците. Моряците са с бели дрехи. Нали? Командващия морските войски е облечен в бели дрехи. И така, сестра, няма никакво значение каква дреха облича. Дали е червена, дали е зелена, бела, синя, не се притеснявайте. Това няма никакво значение. Но хората си мислят, че ако облечеш черни дрехи, ще бъдеш под такова настроение. Еми, един мъж като облече черен костюм, той не се чувства под някакво лошо настроение. Той се чувства добре, даже официален с черен костюм. Сега една сестра в дружба, миналата сряда, една сестра в дружба, да, след молитва, нали, кой какво имаш видение, пита там. И тя накрая мълча си, след това стана и казва: абе искам да кажа, мислих да не го казвам, обаче Святия Дух ме подтиква и да го кажа. И казва така: Господ казва, сестрите, за сестрите говори, че трябва да ходят само с дълги коли, без панталон и с шапки на... Да си покриват главите. Забратки на... да. С забратки и да не се
рисуват да си правят зелени черепи, да си така надавят. То нема нужда да го кажа, то е писано. Това е писано, жените да не се рисуват. Да. И тя каза, а на мен ли да Господ ми говори веднъж, така каза за нея след това, че не трябва да съм и с такъв къс ръка, а трябва да съм е така по-дълъг. Ема това се отнася за нея. За нея? Да. Защото, ако облечеме в Конго или там в Африка жените с такива дълги дрехи и ги завиеме отгоре, може си представите какво става там. Така че важно е сърцето на човек. Защо некоя сестра се ходи с презрамки и се види рамената и гърба й? Защо го правите? Ако го прави, защото е горещо, това е отделен въпрос. Само че Бог знае защо го прави. Дали не го прави да съблазнява мъжете? Нали вие знаете тук, че тая, как се казва, се изгониха тук, защото беше дошла с едни презрамки, тук гърба и гол и почна да ми се налага нещо да се кара. Не е редно. Тук дойде един брат, нали, той е покойник. Царство не е сена на първи ред с къси панталонки. Ама не може. Значи, жените моли да идват с къси панталонки. Ама не може. Ама и мъжете не трябва. Ти си съблазнат за жените. Както те ти съблазняват. Теб така и ти. Ай, какво има да ги съблазнява? Разсърди ми си, после не спре да идва на църква. Има някакъв ред, който е установен. Не да бъдем мрачни, както казва Господа, се правиме на много, нали, че сме на Божни, но по въпроса за покривала. Пише Свети Василий Велики, как трябва да се покрива жената? Може ли да се покрива с шапка? Не може. Може ли да се покрива с лента? Не може. Тя трябва да си покрие главата и така да спусне тук в кърпата, че да не може да гледа ни на лево, ни на десно. Задачата е да не изшарат очите. Това е задачата. Да не изшарат очите на не. Е така, да е пусната, така като на Виолет. Ти е пусната, без да се завръзва тук да се души, но това е покривало. Белек за ангелите. Белек за ангелите. А по въпроса за... Ние говорихме вече, но понеже брат Ради ми се обажда по телефона и казва, че не само носене на женско облекло, но и носене на облекло от друг мъж и от друга жена също може да ти докара проблеми. Може да ти докара проблеми. Има някаква тайна в облеклото и човек трябва да съобразява какви дрехи и кого, от кого взима дрехи, дори от роднина. Нали? Той да ми прости, Ради, че му казвам, че го казвам това нещо, той казва, като обличат дрехи от брат ми, имам проблем. От брат ми. Има тайна в тия дрехи. Разберете ме, затова не съветвам ви, не сте чак толкова закъсали. Ама там е ефтино втора употреба. Не знаеш кой ги е носил. Не знаеш. Ели пак, ако си вземеш там, освети ги, моли си за тия дрехи да бъдат осветени. Има тайна, някаква в дрехите. Ние сме свидетели как хора веха изцелени от най-различни боли. Пенка Карапеткова, молихме се на една кърпа. Страдала е 20 години от главоболие. От нищо не се влияе това глава. Преспа става кърпа и край с главоболие. Сестра Невена Кацарова, Паркинсон, целата селулея. Молихме се на една кърпа, служи кърпата, няма Паркинсон. Всичко е честно. Нали, този от Якоруда, Йордан, болен от рак. На кърпа се молихме, не на кърпа, на потик. Помолихме се, Димитър Количев помаза кърпата. И Господ го изцели. И така,
Има тайна в дрехите и затова трябва да се покоряваме на това, което Господ говори. А че ходи и жената с панталони, зависи какви са панталоните. Сега виждаш тия момиченца по амвоните, какви панталони са се облекли. Точно по предните и задните части. Защо са облекли такива панталони? Каква е задача? Че им е студено ли? Сега лятото им е студено. За съблазън. За съблазън. Всичко това е за съблазън. И всичко това Бог го вижда. Ама Бог е милостив. Ама разбира се, че ли. Друг е въпросът, ако нали, са облекли панталони, ама широки панталони, така че да не се отпечатват частите, но да бъдат панталоните широки. Нема нищо. Освен това, имам жени, които работят по строежите. Те не може с, там да се качи с рокла, нали, на строежа, ще облече панталони. И затова ви казвам, че важно е какво окото ни гледа и какво мисли сърцето. Как преценявам? Ние говорихме по този въпрос, че има хора, които мислено се обличат хората. Като видят, Дейвид Уилкерсън говори за блуждаещи очи, има специална проповед. Блуждаещи очи, които като види някоя жена, мислено я съблича веднага гола пред него и си я представя. Какво е това? Ами това в него има сексуален демон. За какво ще я съблича? Защо? Същото е и в жените. Може, на мен са се изповядали. Една сестра казва, като видя някой началник, почне да ми се перче и аз вика, веднага си го представям гол. Съпличам го веднага гол и си представям какъв е, нали, с големия корем и така нататък и си мисля, какво ми се пери, това ми се кара си. Не е редно. Затова е дадено облеклото, за да се покриват, казва, тия части, които не са за реклама. За съжаление, някои си рекламират частите от телата, за да съвлазняват останалите. Това е задача. Същото е и рисуването. Тия, които се рисуват, са недоволни от Бога, че не ги е направил както трябва и трябва да си изкубат бездите, да нарисуват миглите и си мислят, че вече това е много красиво. Много страшно и много красиво. Също и татуировката. Това е неугодно на Бога. Писано е било. Не се рисувайте по телата, не си правете резки по телата, но хората не знаят. А тия, които са го направили вече, ето ние сме свидетели с такива хора, какво да направя, как да го очиста. Нарисувал съм си разни пречупен кръст, петолъчка от, на другата работа. Какво да правя? Какво да му кажа на такъв човек? Има начин. Както си търпял да те нарисува, така трябва да търпи сега да го очиства. Да го очиства. И так, това е отговора за дрехите. Дали е черна дрехта, дали зелена, дали червена, няма значение. Важно е как гледаш на нея. Нали, официално мъжете, черния костюм е символ за официална, за официални срещи, официален костюм. Това не значи, че като облече черен костюм, вече е в трау. Не е в трау, но така е пред. Добре, други въпроси. Няма. Тогава ще ви прочета отново, ще се моли. За тия нужди. Молитвена нужда за Василка, Бог да я спаси и цари от тумор на бъврека. Петранка от Стара Загора, проблеми с гръбнака, болки в краката и колената. Нека да се молим за Александър, Бог да го привлече към себе си и да отвори врата за покаяние по сещение и молитва, защото е тежко болен от рак.
да се помолим за Теодор, Бог да го изцери от болки в стомаха, след прекарана стомашно-чревна инфекция. Амин. Малкият Теодор. Брати и сестри, моля ви да се помолим за мен и семейството ми, за здраве, сили и живот и силна вяра, за Божието благословение, за мир и любов помежду ни. Амин. Благодаря ви, сестра в Господа. Брати и сестри, моля ви да се помолим за нормализиране на кръвната ми захар, за подходяща съпруга според Божията воля, за мир и разбирателство от семейството ми. Благодаря ви, Сашо от Горна Оряховица. Брати и сестри, да се помолим Господ да излекува Христо от огнище, от оброчище, от епилептични припадъци. Христо от оброчище, това е демон. Господ да му покаже милост. Брати и сестри, да се помолим Господ да дари с дете сестра Полина. Брати и сестри, да се помолим Господ да прояви милост и да разруши проблемите в работата ми, сестра Йоанна. Молитва за Петка за здравословни проблеми. Сестра Гинка, успешно пътуване до Холандия, за Божитар, Екатерина и Димитър, нейните внуци, това е снаха и сигурно, да се молим за бебе, което е в кома в Швейцария. Бог да открие каква е причината бебето да се намира в кома. Бог да открие, по-добре да излезне от кома, да се молим да излезне от кома. Сестра Розалия за пълно изцерение и победа в нейния дом. Други нужди. Николай и неговия проблем, да се молим и Господ да го благослови с съпруга. И със съвършено здраве. Гърло. За Симеон. Очаква се в понеделник да се вече на Бърли Стадимеон, като му се завърши успешно. За Симеон. Да се завърват успешно от Германия, където се прикава за 15 дни. Не чува се. Амин. Амин. Ай Боже. Друг. Няма. За вас двете за щитовидна жлеза. Вие двете за щитовидните. Трети човек за щитовидна жлеза. Добре. Четвърти човек за щитовидна жлеза. За сестра Елка, за сестра Елка, като отеха, за сестра? За сестра Елка. Елка. Елка, да, защото днеска е годишни или една година, откакто дъщеря и... Милост Господи. Ами да си изправим. Аз имам проблем, Господ го знае. Да, да, момент. Кажи. Имам проблем, Господ го знае. Тихомир, проблем. Има проблеми, Господ да ги разреши. Изповед ще правим. Изповед. Да, да. Накрая. След. Слава да бъде името ти, Господи. Благодарим и ти, че можем да идваме при тебе. Царе на царете и Господ на господарите. Идваме с нашите нужди и проблеми. Ние те молиме, каквото сме ти съгрешили от малки и дечица, прости греховете ни. Очисти ни от всяка неправда. Очисти ни от всяка наследствена обремененост. Очисти ни от всяка клетва, заклинание, магиосниче. Господи, ние те молиме за тези хора, които ги прочетах отново и предлага пред теб, макар да знам, че ти ги знаеш преди да са написали на тези листчета. Аз те моля тези нужди да бъдат приети като писмени молби на моите брати и сестри пред Божия престол,
в името на Господ Исус Христос. Милост за сестра Розалия, милост и за дъщеря, и за пълно и царени и на двете, за да настане мир и радост в този дом. Господи, молим Ти за това бебе, което се намира в кома в Швейцария. Господи, не знаеме каква е причината, но Ти можеш да махнеш причината. Върни това бебе от смърт в живот. Не допускай да премине, а да се върне и да бъде изцерено в Твоето име. Ако е волята Ти, откри каква е причината. Ако родителите са съгрешили, подари им спасително покаяние. Ако има наследствена обременение, ако има лекарска грешка, да бъде поправена. Молим Ти това детенце в Швейцария да бъде върнато в живот, да се събуди от комата и да живее, да израсне и да стане гражданин на България. Молим Те за сестра Гинка, придружава я в това пътуване до Холандия и благослови нейните внуци Божидар и Димитър и Екатерина Еснахай. Помилвай ги, благослови ги и пази ги, тя ги остава на Твоята благодат. Молим Те за сестра Петка, Господи, изцери духа, душата и тялото й, премахни всякакви вражи, нападения върху нея, духовни, ако има духовни влияния, отсечи ги, унищожи ги и я върни да бъде здрава, да може да си кара колата и да си гледа работата. Господи, благослови и помилвай я. Молим Те, Господи, за проблемите на сестра Йоанна. Молим Те Ти да се намесиш, Господи, когато има такива проблеми. Само Ти си мощен и силен да промениш нещата. Господи, ако има хора или човеци, които са се опълчали против тая работа, ние Те молиме да ги смъмреш, да ги доведеш до покаяние. Ако има извършен грех, да бъде изповядан и оставен, но Те молиме, възстанови работата на сестра Йоанна така, както е била и по-добре да бъде. Молиме Те, Господи, за сестра Полина и Димитър, благослови ги с чадо. Прости греховете им, които са вършали от деца до днес. Ако има наследствена обремененост върху нейните родители или самата нея, унищожи я и замени я с благословение. Аз вярвам, Господи, че Ти ще ги благословиш с чада. Благослови ги, Господи, и зарадвай тях и над. Молим Те, Господи, да излекуваш Христо от Оброчище, който има епилептични припадъци. Докосни се до него, дай спасително покаяние на родителите, а и на него самия. Подари му вяра, че Ти ще го помилваш и благословиш. Благослови брат Александър от Горна Оряховица, нормализирай захарта. Тя е близо до границата 6-7, но Те молиме за пълно изцерение, Господи, на панкреаса, на кръвоносна система, захарта да бъде в нормални граници и го благослови с една послушна, добра другарка в неговия живот. Молиме Ти за малкия Теодор, изцери го и премахни болките след прекарана стомашно-чревна инфекция, да изчезнат всички болки и стомаха му да бъде съвършено здрав. Молиме Те за още един Александър, привлечи го към себе си, отвори врата за покаяние, защото е тежко болен от рак, и за посещение, да се съгласи да бъде посетен и да има молитва за неговото изцерение. Молиме Те за Василка, Господи, молиме Те и цария, има тумор в бъбрека. Молиме Те за Петранка от Стара Загора, има проблеми с гръбнака, болки в краката. И цари, молиме Те, Петранка, и цари краката, и цари гръбнака, и цари колената. Молиме Те, стопи бъбрека, стопи тумора в бъбрека на сестра Василка. Молиме Те, Господи, сега, изцери щитовидните жлези,
на Елия, на Йоанна, на Теменушка, на Мери и други, ако има с проблеми в щитовидните жлези, ти изцеряваш всяка болест, изцеряваш всяка немощ. И ти си мощен да ги изцериш и те да прославят името ти в голямо събрание. Както е писано, пророк Еремия, изцери ме Господи, и изцерен ще бъда и аз ще прославя името ти в голямо събрание и ще ти отдам жертва на хвала. Молим ти сега, Души Святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце. И в името на Господ Исус Христос те молиме с силата на изцерението, с огъня на изцерението, ела между нас и изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай уши и слух. Изцерявай очи. Господи, зрението на моите брати и сестри. Изцерявай, Господи, болки по кости, стави, гръбначни болки. Изцерявай дископатии. Изцерявай стави. Изцерявай бели дробове. Изцерявай панкреаси. Изцерявай жлъчки. Черен дроб. Изцерявай далаци. Изцерявай храносмилателна система и премахвай гастрити, колити, язви. Изцерявай, Господи. Изцерявай генитали. Изцерявай простати. Изцерявай кожни заболявания. Молиме те, изцерявай кашници, изцерявай бронхити. Господи, смили си за нас. Молиме те за Твоята изцерителна сила да дойде на нашето събрание. Молиме те, действай, Души Святи, унищожавай, стопявай туморни, маслени, ракови образования, ако има по телата на моите брати и сестри, изцерявай, стопявай и унищожавай делата на дявола в телата, душите и духовете ни. Амин. Молиме ти за съвършено изцерение. На всеки един от нас ти си мощен и силен да ни цариш и да ни помилваш. Господи, ние се каеме за греховете си и сега желаеме отново и отново да припомним и да приемем мирния договор, който ти предлагаш на нас, грешниците, с Небесното Царство. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, съжалявам за всичко, което съгреших, съжалявам за всичко, което съгреших, с думи, мисли и дела, с думи, мисли и дела, волно и неволно, волно и неволно, моля те да ми простиш, моля те да ми простиш, аз от сърце прощавам, аз от сърце прощавам, на всички човеки, на всички човеки, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, моля те и ти да им простиш, моля те и ти да им простиш, почитам и обичам моите родители, почитам и обичам моите родители и прародители, и прародители до десета рода, до десета рода, но се отричам от греховете им, но се отричам от греховете им, от неправдите им, от неправдите, от беззаконията им, от беззаконията им, от пороците им, от пороците им. Моля те да им простиш греховете. Моля те да им простиш греховете. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, моля те, унищожи проклятието. Моля те, унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магьосничество, магьосничество, унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Син Божий ще унищожи делата на дявола. Син Божий ще унищожи делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, дойди, дойди и унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот.
И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им лъжливи учители. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И затова те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен освободител. За мой личен универсален лекар. И те моля, освободи духа ми от всякаква демонична връзка или влияние. Спаси душата ми. И цари тялото му. От всяка болест. И от всяка немощ. Като се съединявам с Божия дух. В името на Господ Исус Христос. Заповядвам ви. Всички болестни, зли и нечисти духове. Напуснете тялото ми. Напуснете душата ми. Напуснете духа ми. Напуснете дома ми. И отивайте там, където Бог е определил място за вас. Благодаря ти, Господи, че ми прощаваш, че ме освобождаваш, че ме изцеряваш, че ме спасяваш. Слава да бъде на името ти! Алилуя! Амин! Господи, молиме те за тази дреха. Издигам я пред Твоя небесен престол да бъде осветена. И си казал, всичко се освещава чрез Словото Божие и молитвата. Ти си казал, повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Полагам ръце върху тези дрехи и те моля да бъдат осветени, когато бъдат поставени върху телата на болните. Да се разпръснат всички болестни духове и да се възвеличи Господ на силите в техния живот. Освети тези дрехи. Освети людите, които ще ги приемат. Амин. Така, може да седнете, ако има. Значи, когато за нас, изцелението ни, за огънят и силата дойде, дойде. Огънят и силата дойдоха. Александър Рак. Александър болен от рак. Записал съм го, обаче... Не, не го дадат всеки. Значи за некво детенце, некво дете, не разбрах. Значи, Комал, в Швейцария. Значи, духовият оркестър, брат Петър, има най-различни тръби, има една най-голямата тръба. Туба се казва. Туба се казва, най-голямата страна. Значи виждам брат Пантелей да е на туба. Не знам, това ви е. Какво може да означава това? Свири брат Пантелей. Аз за него имам гълъб, който лети във въздуха. Какво виждаш? Гълъб, летящ гълъб. Летящ гълъб, ама причината, нали те искат причината, да знаят защо е в кола. Не знам. Причината е нещо
или граха, или наследствено обремененост. Но тая търба, да не би пък бащата да е музикант, не знам. Възможно. Може би се дава сигнал за внимание, не знам. Сигнал не се дава скула. Значи... Давай до там. И за това дете, а не, за краката на някаква сестра, краката. Не разбрах името, забравих. Е, не знам кой е дал. Нека сестра с болки в краката, нещо му не дадам. Петранка. Петранка остава за това. А, Петранка. Гръбначния стълб, костите, краката. Краката. Тук пак виждам от пак духови инструмент, обаче за момент само се мерка, брат Петре. Тромпет, знаеш. Тромпет. И ти по разните, мисля, че комсомолки и събрания свирите там. На тромпета закачено знамето с образа на Георги Димитров. Сещаш ли се тия тромпетите да дават сигнал? И такова нещо за момент се мърна. А трябва да си огледа къща. Дали нема на другаря Димитров произведенията или нещо от този род. Това е символично. Ли, на комунистически книги, идеологии и оттам е проблем. Между другото, нали, сега са открили, заповедта на Георги Димитров и Васил Коларов за взривяването на църквата Света Неделя и в тая наредба заповед, между другото е писан: бъдете жестоки и избивайте противниците и такива думини като състрадание, милосърдие и тем подобни глупости да не се чуват между комунистите. Състрадание да не се чуват между комунистите такива глупости. Тем подобни глупости. И естествено е, като сте, нали, привърженици на този човек, за съжаление майка му е била Конгрешанската църква, евангелска християнка, докъде е стигнал. Отклонени. И като имаме, нали, техните портрети, ние извикаха ни в, от зъбчето там един брат, който се разболе от рак и живееше Хаджи Димитър на последната спирка там на тролея. Идахме там, влизаме вътре и баре Лев Голем, Георги Димитров. Васил Коларов, наредил ги там. Викам, брате, кои са тия тук? Абе, аз вика, това ми е работата, вика, гипсови тавани права и си ги отлех. Е, викам, не можа ли да отлееш на апостол Петър или на апостол Павел или нещо на Исуса си ги... Еми, аз съм християнин комунист. Викам, него да стане християнин комунист. И там сестрата, дето ни заведе, ама брат Петър да се моли. Викам, ние се молим, ама него да стане. Молихме се, Господи, вразуми го, отвори му ума да разбере, защото ставаш, викам, съучастник. Той, Димитров и Васил Коларов са наредили да се взриви църквата Света Неделя. Избити са 200 невинни българи, жени, деца и мъже. 200 души са загинали от неговата заповед. И ти го държиш тук. Ема не, той, нали, той си е държавник, бе, той си е държавник. Така сега и тая сестра. Ако има негови произведения, не може Господ да влезе там, разберете. Оние хора, които ги видях в живота ви, казвам ви го от опит, събраха всичката такава литература в 3-4 кашона и свърлиха вънка. Веднага Бог изцели и тях и децата. Другите, които се пазарат, не става. Не става, разберете. Не става. Може една книга да седи там, такава, която е атеистична. Вижте какво направиха магиосниците в Ефес. 12500 сребърници са стрували техните книги и изгориха ги в краката на апостола. Изгориха ги. Сега тук християните за една книга струва 5 лева,
Ами, давала съм пари за тази книга. Добре, дръжте. Давай натам. Значи всички нужди се записват в една голяма книга. Когато бъдат споменати, се записват в една голяма книга. За бебето казах, че лети бял гълъб. За Йоана проблем в службата. Виждам един трактор. Има едни трактори с големи гуми и с малки предни гуми, с кофа отпред. Е такъв трактор, загребва пръст. И след това изхвърля на друго място. Работи. Така че явно работата... Работи се усърдно по проблема. И то съвсем сериозно. За Полина и Димитър. Пак виждам едни две ръце. Държат едно малко момиченце така високо във въздуха и то се усмихва. Може би не е и годинка, повярвам, но момиченце. Това вижда, това казвам. Ние сме свидетели там на малката, как ти беше, Катя, на 6 години. Моли ми се за Бонка и вика, виждам едно момиченце, ритка, ритка и Бонка роди момиченце. За Василка с туморова бъбрека, изповед по мирния договор. Искрена изповед по мирния договор. И за дрехите, приемете молитвата с вяра. Благодаря на Бога за всичко, което прави за мен и за моето семейство. Да се помолим сега отново. Не се помолихме за Тихомир, за майката на Димчо, за Гери, за Николай. Имаме възможност за сестра Сашка, за Бойка. Хайде да се изправим. За сестра Елка, брат Петя. За кой? За сестра Елка и малко Телемур. За сестра Елка и момичетен. Господи, слава да бъде името Ти, дори и да не извикаме към Тебе, Ти знаеш нашите нужди и Те молиме сега. Ето, на Димчо майка му беше дошла сигурно болна, отиди си, молиме Те да я докоснеш, да я благословиш, да я цариш. Дай съвършено здраве, съвършен мир в техния дом. Доведи съпруга и до спасително покаяние. Господи, молиме Те за Тихомир, той има проблеми, Ти ги знаеш. Моля Те да бъдат разрешени тези проблеми. Милост за Гергин, Господи. И цери гръбнака му, и цери крака му. И изправи го на нозете му, Господи, да прослави Твоето име. Молиме Те за сестра Сашка, за Елка. Молиме Те за всички Твои люде. Молиме Те за Валентин, за Симеон и неговите проблеми. За Любомила и Цария съвършено. Господи, помилвай и Панталей. Теменушка и Христо, дай им съвършено здраве. Молиме Те, радваме се, Господи, че между нас е сестра Здравка, отдавна не сме се виждали. Молиме Те, укрепи здравето й. Благослови дома й. Благослови сина й Жори. Благослови внуците й. И целия и дом и род. Господи, благослови нашия брат Николай. Дай му съвършено здраве. И промисли за бъдещето му. Срещни го с подходяща другарка да създаде едно здраво християнско семейство. Благослови сестра Цецка и цари по делата й. Моля Те и дай съвършено здраве. Молиме Те за Лора и за Емилия. Здраве им дай. Мъдрост им дай. Господи, молиме Те за Веско и за баща му. И майка му укрепи здравето, силите им, вярата им. Молиме Те, Господи, благослови всеки един от нас. Моля Те за Виктор. Молиме Те, Господи, за брат Христо. Укрепи здравето, силите му. Молиме Те, Господи, за Петя. Знаеш какъв е проблема в това семейство. Благослови брат Георги.
Ралица и Павел, благословите Менушка и Петя. Молиме те, доведи Петя до спасително покаяние. Говори и на сън в нощно видение, говори чрез обстоятелствата, обърни, а и цари окото и коляното и Господи. Това, което за човеците е трудно, за теб е много лесно. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога от съобщението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни и с целия наш народ от сега и до века. Амин. Сега, за майката на Димчо ми казва, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен и изцерен, а който не повярва е вече осъден. Това важи и за всички останали, които имат проблеми с различни физически болести и духовни. Друго нещо има ли, брат Христо? За сестра Елка с внучето и, нали? Да. Сестра Елка с внучето, нали? Да, да. И пак чувам бащата, баща, бащата, баща. Бащата да се открие бащата. Да си потързи детето бащата. Ами, добре. Честит имен ден на Панталей. Да е жив и здрав Господ, да му дава здраве, да го употребява на Божията нива, смело да свидетелства. Сестра Здравка иска да кажа. Радвам се, че след няколко месеца съм тук при вас и благодаря на брат Петър и на всички брати и сестри, които са се молили усърдно за моето оздравяване. Въпреки, че не съм напълно изцелена, но аз съм радостна и щастлива, че можах да дойда. Бог да благослови всички, които са се молили, тяхните семейства. Амин. Божията ръка да бъде винаги върху тях, да дълбоки старини. Искам да прославя моя Господ, защото е много чудесен и велик. Ще започна с моето боледуване. Имах режещи, страшни болки в областта на кръста, не можех да се помръдна 7-8 дни, инжекции, охкане, молитви, покаяние, сълзи много, нищо не помагаше. Лежах известно време, искаха в болница да отида, но аз не мога и да хода. След известно време, някак малко по малко, защото времето беше така достатъчно дълго, започнах някак да мога, ходейки в началото, аз не можех на краката си да стъпвам. Треперех цялата, много си изморявах. Но Бог поизчисти някои неща и благодаря. Тръгнахме в болница в Лозенец, много прегледи, много ехографии, изследвания, лекарства, кабинети от тук на там, в друг кабинет, но благодаря, че вече така мога стабилно да си стъпвам на краката, пак не мога дълго време да стоя на краката си, чувствам, нали, тук, ето това, не мога да си изправя кръста, но вярвам, че Бог всичко ще промени и ще бъде напълно изцерена. От сърце му благодаря, че все пак съм на това положение да не ме обслужват, да не ходят, да ми пазаруват и за лекарства. Сама аз си ходя, Бог ми дава сили с моите крака. От сърце и душа му благодаря. Искам да го прославя за друго. Беше свършил книжката на моя зет. Бяха подали документи да се удължи, впрочем да се предаде книжката. Обаче той през това време не може да кари, отиват и искат временен документ, за да може да шофира. Обаче госпожата там отказва. Връщат се в къщи, Яна с детето, едно от децата е била, и се молят, а и малкия, който е на 7 годинки нещо се моли, Господи, помогни на тате за книжката. На другия ден тази жена, която едва не ги изхвърляла от кабинета, не може да даде такъв документ, се обажда по телефона и казва, документът ви е готов, ще ви го изпратиме по почтата. Те казват, не, ние ще дойдем и ще си го вземеме. Благодаря на Господ, че така бързо се е намесил, светкавично, защото един месец да стои без работа е много за семейството му. Искам да го прославя за друго и да благодаря на моя прекрасен и чудесен Господ. От дълги години в мазето ми влизаше вода, но много вода. Първото и второто стъпало само бяха сухи, трето, четвърто, пето и навътре, по средата на мазето всичко във вода.
помолих се, защото един брат сподели едно семейство с мен, едно свидетелство. И аз реших да се помоля и малко съм се молила и сега в проливните дъждове, благодаря на Господ и слава на името му, аз не мога да повярвам, никаква вода не влиза. Къде изчезна тая вода? Къде отива? Господ знае. Тя дъщеря ми не може да повярва. Майко, ма никъде ли вода няма? Ама викам никъде, капче за вода няма. Слава на името му. Благодаря на Господ за две благословения, които изпрати върху мен. Грешната. Щупи ми се един зъб и отивам на зъболекар. И понеже се щупи едната половина, след това и другата, викам, няма да може да се наложи изваждане. Обаче тя казва, не, ще взема и ще изградя върху него. С тивче всичко сложи, направи, казвам, колкото струва. Ами, нищо не ми струва. И как така нищо не ми струва? Ти вложи труд, материал, ми нищо не ми струва. Ема как така? Аз съм и носила дочете, нали, брошурки, продължавам да и носа. Ми вика, отвътре го почувствах. Някъде тук отвътре ми дойде, никъде не ти взема пари. Благодаря на Господ. Аз се благослових, благодарих на Бога. След това друго благословение, още по-голямо. Нуждаех се от ремонт, защото едно куче гледахме с внука ми 7 месеца вътре направи нещо страшно. И трябваше да се прави ремонт и дойде едно момче брат от провинцията. Ден и половина работи, много неща извърши. На тръгване аз го питам колко пари да ти дам, защото от сърце работи момчето и вярващо. Но казвам, нищо не ти струва. Казвам, как така ти толкова работа през цялото време? Нали има семейство, той две деца и съпруга, фраза на все пари. Не това ти е благословение от Господа. Няма да ми дадеш никакви пари. Обаче, пътувайки към вкъщи, той решил да се помоли, защото съпругата му е строга. Да се помоли да не се сърди, че не носи пари. Обаче, влизайки ме вкъщи, тя казала, аз знам. Той казал, какво знаеш? Ми, че не носиш пари. Откъде знаеш? Ми Господ ми каза. И така, Бог работи, докато беше в нас, той имал проблеми пък с един съсед, мюсулманин. И казва, не иска да си изчисти там на оградната линия буклука, той в нова къща е влязал. И казва, има ли се разправи? Обаче се връща и ми казва, Лего, здравки, можеш ли да повярваш? Аз докато работих твоята работа, защото изпълних волята на Господа, че той ми беше вложил в сърцето, Бог е свършил моята работа. Два дни не е дал, не го оставил този човек съседа на мира. През цялото време му е говорил за буклука. Това е било в съзнанието му, непрекъснато го атакува и той човек се е видял вече в чубли и решил вече да се изхвърли буклука, да го махне там, за да може момчето да си направи оградата. И той ми казва, ето, аз свърших Божията работа, неговата воля изпълних, а Бог свърши моята работа. Но искам последно да ви кажа, че тръгнахме на служба с него. И Бог ми изобличи чрез него. И аз много благодаря на моя Господ, защото винаги искам да ме изобличава. Отивайки в църквата отново, така се изписа този пасаж от словото на стената. И аз още същия ден реших да се поправя и благодаря на Бог, че ми изобличи, за да мога да бъда вече да вратя така, както иска Бог по неговата воля. От сърце и от душа му благодаря за всичко. Слава на името на моя Господ. Друг има ли да прослави Бог? Кажи. И аз искам да прославя Бог, защото се грижи за нас и ни помага и ни защитава на Христа. Слава да бъде на името. Амин. Аз искам да прославя Бога. Миналата събота дойдох и на обяд съм сигурна, че бях изключила и отидата, обаче като си отидах вечерта, отидата беше включена там, където е Келима и където е душамето. Благодаря на Бога, че не се е запалило нищо. Благодаря на неговата милост. Слава на Бога. Павле! Аз искам да прославя Бога и е нова карта за междуградския транспорт. За градския транспорт беше пътувал коридорен път, че ходи така. Какво за градския транспорт? Има карта. Карта. Дали са му карта? Да, карта за градския. Безплатно? Безплатно, така. А, добре. И аз искам да благодаря на Бога, че ме пази и ме изцеляваме и помага в нужда бързо да ги научи.
Още един път да се помолим и да се ходи. Господи, благодарим Ти за тая среща с Теб. Ние вярваме, че всички тия нужди, които беха представени пред тия молитви, Ти ги чуваш, те стигат до Божия престол и вярваме, че оттам ще излезне заповед за разрешаване на всички проблеми на Твоя народ. Сега Те молим за брат Юлий, бъди с него, благослови нашите брати и сестри в Благоевград, всички негови приятели, доведи до покаяние родителите, баба му и цари, дядо му, укрепи здравето му. Молим Те за Йонка, сестра Русица, за Ангел, за техния дом. Молим Те за Антоанет, който е далече от тук, но Ти цари и стомаха и кръста му, дай му съвършено здраве. Молим Те за сестра Виолета и нейния съпруг и техните роднини, благослови ги, помилвай ги. Молим Те за нашите брати и сестри, пръснати по лицето на целия свят. Молим Те за сестра Хавина, за нова работа. Господи, молим Те за уния брати и сестри, които са във Франция, в голямата жега. Пази ги от всякакво зло, пази всички наши сънародници и помагай им, където са пръснати по целия свят, бъди с тях, ръководи ги, пази ги, води ги към спасително покаяние, води ги към вяра и спасение на душите им. Благослови нашите поплод роднини, привличай ги към себе си, колкото и да са опорити всички видени откровения и обстоятелства са Твои и затова Те молим, доведи всички наши роднини до спасително покаяние. Сега се оставаме в Твоите ръце, носи ни където трябва и както трябва. Поклон на името Ти, Свята Тройце. Те завършиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме, Отче Святи и Правен. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведи в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святого и Дева Мария и Сина човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святи, Господа, животворящия, който от Отца и Твоя, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска
и Апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за прощаване на греховете и чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. В петък имах едно интересно видение. Виждам сутринта, че държа един такъв безквасен хляб. До мене е баща ми. Във видение той е починал. Държи такъв хляб. До него един мъж държи такъв хляб. Държи ми ги така. И вървиме по една улица. И срещу нас дойдоха трима мъже с обикновени хляба. Нарезани такива, аз си взимам от текст с семена ли са писани или такива, с такива хляба. Ние вървим без квасници, а те са с квасници хляба. Едни срещу други. И хлябовете се допреха и те започнаха да отстъпват. Назад, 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 а в нас, докато ние вървехме, аз за видение го виждам, се изпълваме със сила, със сила, със сила. Какво означава това видение? Они, които се причистяват с квасен хляб, ще отслабват. А они, които държат на безквасния хляб, ще се усилват. Защото сега чета една книга от 9 избора, търсят да докажат, че Исус е ял квасен хляб на тайната вечера. Невъзможно е да е ял квасен хляб. Разберете го това. И тримата евангелисти пишат. И настанаха дните на безквасните хляба. И настанаха дните на безквасните хляба. Ама тот ден започва от вечерта. Абе, кога започва, не знам. Тука пише, че те са настанали вече и те ядат безквасни хляба. За съжаление, сега излезна една книга от Атон там, че католиците правят голема грешка, като отслужват Господна вечера с безквасни хляба. И затова католиците се увеличават и ще станат 3 милиарда, а тия, които ядат квасен хляб, отслабват и изчезват. Това е причината. Не вярвам това да ми е дадено от дявола. Аз вярвам, че това не е баща ми. Това е Бог. Това е видение, във видение. Без квасни хляб. Защо? Защото той е хляб. Отслужване с квасни или отслужване с безквасни? Кое е грешката на мъжа? На три места пише в... Първо, Пасхата е записано на две места за Пасхата, как трябва да се отслужи. Дена, в който колят агнето, от тоя ден, в който колят агнето, започва яденето на безквасни хляба. Всякакъв квас в дома трябва да бъде премахнат. Трябва да се измият съдовете, нощвите там, дето се меси хляб, да няма нищо квасно. И дори една лъжица квас... Една лъжица квас е достатъчно. И пише там, че ако се намери квас в цялото Израилово общество, тоя дом ще бъде изтребен. И затова на село, когато идваха постите, те чистеха пък от блажното. С пепел, аз знам, баба ми там са чистили с пепел тенджерите, чиниите, това, тепсиите, тиганите, с пепел, тя е основа пепела, и изчистват всичката мазнина. За да не е никаква мазнина. Така са правили евреите. И сега, тия автори казват, че Исус е ял квасен хляб тогава на Пасха. Как ще яде Исус квасен хляб? Когато Исус казва, не съм дошъл да наруша, а да изпълня закон. И той единствения, точно той ще наруши закон. Точно той ще наруши закон. И сега съжалявам, нали, на брат Димитър, брат му, и той е написал една книга, и той, отслужването на тайната вечера било преди Пасхата. А там на три места тия евангелистите пишат. И настанаха дните на безквасните хляба. И настанаха дните на безквасните... Край! Ама
Яде се безквасен хляб. И сега, увъртат го и казват, сега Исус е ял квасен хляб и е казал на апостолите да бъде квасен, за да може да се закваси Евангелието, нали, и дава примера за жената, която взима три мери брашно и заквасва там с малко квас и цялото корито се, нали, заквасва и така нататък. Брат Патриков иска да кажа. Дните на безквасните хлябове завършват с деня Пасха. Пасха още не е дошъл. Обаче безквасните хлябове са седмица. Просто настанаха дните на безквасните хлябове и обслужват тайната вечера с безквасни хлябове. Еми, щом са настанали дни на безквасни хлябове, квасен хляб ли ще е? Исус казва, дойдох да изпълня, не да наруша закон. И ви казвам, че нито една йота от закона няма да премине. Небе и земя ще премине, но думите ми няма да премине. И сега, ето, конгрешаните вземат един хляб от фурната, нарежат си и този хляб е, молят се и Бог го благослови. Ама това не е Пасха. Бог благославя хляб. И вино да сложиш на трапезата, благослови виното и Бог ще благослови вино. Но това не е кръвта на Исус. Да се разберем. И затова много хора страдат и са болни, защото взимат и ядат квасен хлеб и емат те, нали, пастирите знаят. Ама те знаят, защото им е по-лесно. На тях им е по-лесно. Също той и с тия чашки. Казвам ви, има решение на Вселенски събор. Един цар е отишъл и поискал от епископа да му осипе от чашата в неговата златна чаша. И епископ го изгонил, макар че он е цар. Вземете и разделете помежду си. Разделете. Ама така е по-хигиенично. Така е било по-хигиенично. И кое му е хигиеничното? Че след това всичките тия чаши, някои евангелски църкви ги правят с такива пластмасови и ги фърлят в кофата за буклук. Кръвта на Исус там. Другите ги мият с веро и това, дето го измият в канала. Имаме ли страхопочитание, че това е кръвта на Исус и че това е хляба, е тялото на Исус? Когато православната църква се пречистяват, хора пеят. Тело Христово приеми. Тяло Христово приеми. Ама това са символи. Не са символи. Не са символи. Не ми се дава това видение и случай. Защото съм сигурен, че ще дойдат някои сега да ме агитират, да го направим както те искат. Даже от Америка ми изпратиха чашки. Дали? Малки чашки, цел пакет. Няма да стане. Ние ще си продължаваме както ето Бог, това видение ни потвърждава, че тия, които приемат тия нововъведения, ще отстъпват, ще отслабват и ще отстъпват. Ще отслабват тия нововъведения. Правете каквото знаете, но ние ще продължим по този начин. Може ли да кажа един пример? Брат Иван ми спомена, за тази църква тук брати и сестри са изпратили такъв комплект с чашки. Станала е катастрофа и този комплект се е потрошил. И ония брати и сестри, които са го изпратили, са му казали, ние ще ти изпратим друг комплект. Това случайно ли? И другия му се пострада. Така че аз го казах на нашия пастор в Методистката църква. Той се разсърди, че съм казал на някои хора от църквата, затова, че има решение на Вселенската. Казвай ми го на мене, ма викам. Ти трябва да го знаеш, защо трябва да ти го кажа. Ама аз имам и сребърна чаша и знаеш много добре, викам, че сребърната чаша убива микробите. И му казах примера с оня семинарист, който по време на грипната епидемия се е скрил и след това е умрял от пневмония. Прие го, ама на следващата неделя пак обслужваха с малки чашки. Кажи се. Чист съм от кръвта. Аз искам да изразя благодарност на всички, че заедно с вас на два пъти приех тук причастие. Почувствах особено просто, не искам да говоря големи думи и
нещо специално. Нема големи думи, което си усетила. Но усетих благодат. Ето. Усетих нещо много специално. Ето, Господ ти показва какво трябва да правиш. Усетих милост, усетих върховно... Аз съм взимал. Аз съм взимал. В Конгрешанската. Много си благодарна. Слава Богу. Обаче признавам, дали, взимал съм в Конгрешанската църква никакво помазание. Ама никакво. Дали, и от хляба, и от вино. Взимал съм на Бачо Киро, 50-та на църква. Но тогава, аз не знае, тогава още нямаше, на времето нямаше това на първото число на месеца. На времето и във Божия църква, и 50-та църква преди години се да правеше Господна трапеза по откровение. Господ даваше да се направи Господна трапеза. И аз сънувах сън, че трапезата е сложена, отивам на църква, наистина трапезата е сложена. Отивам в Божия църква, сънувам сън, че там ще има Господна. Е така Господ ме води. И там съм усещал Божието помазание. Е, и тук го усещам. Нали, когато се молим, аз усещам присъствието и помазание. Взимал съм в Конгрешанската, не чувствам никакво присъствие. Затова мисля, че трябва да го кажа след като ми се даде това видение. Носи ми безкласни такива петки, нали, как и викаха тия арабици, някакво друго. А? Екбек, то се хляб това. Битки, това е хляб на това. Да, и сега тая книга от Атон идва о пресноци, да не се прави с опресноци, да се взима квасен хляб и да се взима и да се служва, това е по-лесно, нали, то е по-лесно, ама, нали, и хигиенична гледна точка на чашки и това върви вече тая мода. На чашки цъкън да се опазиме да не ни хване грипа. Но той Господ, като допусне да хване грипа, там като излееш е пълно с микроби. Като кихне един в метрото и айде, всички микроби са върху нас. Не се плашите. Добре. Да свършваме. Имате ли търпение няколко думи да каже брат? Свети Пантелеймон. Да, Свети Пантелеймон. В чест на брат Пантелей, честит това име. Честити на мен. Няколко думи за Свети Пантелеймон. Брат Мирослав се обади и там с куста, където е саркома, са му определили, обаче иска да се правят изследване за потвърждение. Да се помолим за него. Айде да се помолим за Мирослав. Той е в Германия, открили са му там, нещо продължават. Аз ви казвах, в Костая се събира някаква течност. Да се изправим. Господи, сега идваме отново пред Теб в молитва и сега идваме духом с нашият брат Мирослав, който се намира в Германия и са му открили на десния крак някакво образование, събиране на някаква течност, може би лекарите искат операция, ние не знаеме Твоята воля, обаче знаеме, че Ти искаш Твоите деца да бъдат здрави. Ние вярваме, че Ти можеш да махнеш тази течност, това образование от десния крак на Мирослав. Ние те молиме, каквото Мирослав ти е съгрешил с думи, мисли и дела, волно и неволно, пред целия си живот. Господи, пороси го с Твоята кръв и прости му всеки грах, всяка неправда, всяко беззаконие. Да, Господи. Ако има върху Мирослав наследствена обремененост от родители и прародители, ние те молиме тази наследствена обремененост да бъде покрита отново с Твоята кръв, Господи Исусе Христе. Ти си Бог отблизо и си Бог отдалече. Ти си в България, ти си в Германия, ти си по целия свят със своя дух. И затова те молим и сега в този момент. Молим и те, Господи, да докоснеш с Твоята десница
прободената ти ръка, десния крак на брат Мирослав. И да изтече сила за изцерение оттам. И да се махне този дявол, който е на коляното и на крака му. Болестни душе, княже на болестите, в името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядваме. Напусни крака на Мирослав. Излез оттам. Отивай там, където Бог те определил място. Душе, зъл и нечист, в името на Исус, напусни тялото на Мирослав. Излез от крака му. Напускай. Отивай там, където Бог те определил място. Господи, благослови Мирослав. Изцери го. Благослови го. Да бъде жив и здрав, да отгледат двете си дечица. Господи, слава да бъде името ти. В Твоите ръце го оставяме. Амин. Този род не излиза без пост и молитва. Така, виждам едно животно като 7-те, нали ще и чакам, малко да чуем. Едно животно на крака му, черно, като черно кученце или като черно нещо животинче, тук на крака му и си изтъркова и надолу. Какво означава? Явно това е демон, който работи там. Водопад. Водопад. Така, ония, които искат да си отидат, ония, които искат да чуем за Свети Пантелеймон. Кратичко нямам много да чета. Ако искаш, ела. Бил съм на много микрофони, брата и сестри, и се извинявам, че напоследък така нямам много желание да съм на лично място, но ето. Свети Пантелеймон. Първоначално е наречен Пантелеон, което е лъв във всяко дело, във всяко нещо. Но после, по-късничко, променя името си на Пантелеймон, което означава милостив във всичко. И слава Богу, така като младеж израства в едно семейство, бащата е езичник, обаче майката е християнка. И тя първоначално почва да го учи в Христовите правила, заповеди, вяра. Но прекалено малко било детенцето и тя почива, почва бащата да го води със себе си. Но доброто, което бащата е пожелал, тъй като детето било ученолюбиво, е той да се учи при един лекар. И детето, ходейки при този лекар и така вече като ученик, като младеж, постепенно лекар е учителя го обикнал. Той бил придворен лекар на император Максимиан. Максимиан е един от най-големите преследвачи на християнство. И тук му се дава възможност още веднъж на самия преследвач да бъде свидетел на силна вяра, която не само от други, но ето от един такъв млад човек, като Пантелеймон. Ефросин го научил по-човешки, доколкото е възможно, на лекарското тогавашно изкуство. И самия император, понеже е харесал момчето, то е било и така и външно симпатично и ставало ясно, че е интелигентно много. И поръчал на този Ефросин да внимава с него, да го учи много добре, защото възнамерял да му бъде като наследник дворцов лекар Пантелеймон. Пътя на Пантелеймон от къщи до този учител минава покрай една бедна къщичка, в която се оказва, че са се събирали християни и един стар, много стар свещеник Ермолай
тези християни са се събирали там да натихичко, така кротко, за да не ги преследват по други места и там да се молят. Този свещеник, така виждал момчето, поздравявали се и тъй като нещо тук става дума и за един епископ, но свещеника поканил момчето в неговата къща да си поговорят. Помалко, помалко взели да си говорят и той започнал да го въвежда отново в християнската вяра. Пантелеймон си припомнил това, което от майка си е чувал и знаел. Разбрал, че истината е това, а не на каквото неговия баща Евстроги се нарича, го е учил. И така напреднал в вярата, че по наставленията на този старец започнал всеки ден да се убива при него, връщал се при учителя, каквото е могло, продължавал да учи по човешките изкуства на лечението, но от сърце увикнал Исус Христос и така се утвърдил в вярата, че пожелал да се кръсти, но преди да пожелае, по пътя вижда едно детенце, ухапано от змия. И той по всичко, което е научил до тогава от свещеника Ермолай и поради чистотата на сърцето и поради това, че е видял такова събитие, което го е покрусило, започнал да се моли, молил се и видял как детенцето оживяло, а змията умряла. Изхвърлили змията настрани и тогава той отишъл при този свещеник Ермолай, пожелал да се кръсти, като в молитвата той е призвал името на Исус Христос. Това го е научил и е разбрал, че чрез това име стават чудеса и ето бил е самия той свидетел на такова чудо. Радвал се, благодарял на Господа за това, което се е случило и разбира се, се кръстил в същия ден. Станал християнин, молил се на Бога, молил се и баща му да разбере истината, баща му такъв убеден езичник, който даже се е смущавал много от това, че детето проявява младежа вече, проявява други признаци на вяра в Господа Исуса Христа. Но какво се случило? Пантелеймон вече е станал известен лекар, защото успявал в множество болести и много болни обръщал във вярата. Много болни. Много от лекарите почнали да му завиждат, но той е бил движен от Светия Дух и един момент му довеждат или първо му казват за един сляп човек, а след това знаеки, че множество лекари в града вече са се опитвали да го извлекуват, но не могли. И Пантелеймон казва, изцеление ще ти даде бащата на светлината, истинския Бог. Може би чрез мене, аз съм недостоен негов раб, но ето това, което може да се обещае. А пък той казал, ако ме излекуваш и ти дам богати дарове. Казал, няма нужда, аз няма да те излекувам, ще излекува бащата на светлината. И това, което обаче обещаваш, го раздай на бедните. И по този начин бащата на момчето, на Пантелеймон, като чул, Евстроги, като чул за какво става дума, е казал, сине, не се залавя с такова нещо, което ти не можеш да направиш. Никой лекар, след като не е могъл да го излекува, как ти ще го излекуваш? А той му отговарял, ние лекари не са могли да го изцелят, защото има голяма разлика между техните учители и моя учител. И бащата си помислил, че става дума за
този лекар, който е Фросин. Обаче Пантелеймон му казва, не става дума за Ефросин, той ме научи колкото можа на човешкото изкуство, става дума за лекаря на лекарите Исус Христос. И като се приближили така един друг слепец и Пантелеймон, младежът се доправил до очите и казал, в името на моя Господ Исус Христос ти казвам прогледни. В същата минута очите на слепия се отворили, той прогледно, поразени от това събитие на Божията сила, проявление на Божията сила и благодат, и Евстрогий, бащата, и досегашния слепец, повярвали в Господа. Пантелеймон ги завел при свещеник Ермолай и там били поучени по християнските правила и закон и били кръстени в името на Светия Троичен Бог. Скоро след това Евстрогий починал, бащата, оставил на сина огромно богатство, но Пантелеймон започнал да се освобождава от роби, почнал да дарява където може и където има нужда, на бедни, на други хора, на вдовици. Народа се радвал, че има такъв изкусен и безплатен лекар като Пантелеймон. Забележете, той е бил безплатен. Даровете ги е, щом са обещали, ги е насочвал по подобие на този слепец, както му е обещал. Насочвал ги е да бъдат дарявани за нуждите на бедни, на вдовици, сираци и всичко, каквото е научил от Словото Божие. Тогава някои от докторите там, разбира се, тия, които му завиждат, са казали, не е чудно, той е голям и много велик ученик на един велик учител, придворния славен лекар Ефросин. Но същевременно те го намразвали и му завиждали, разбира се, и казали и на императора. И там вече разбирате какво се случва. Царя вика бившия слепец и казва, как Пантелеймон ти върна зрението. И получава отговора, допря се до очите ми, призова името на Исуса Христа и аз започнах да гледам. И царя го пита, а как ти мислиш, Христос ли те изцери или нашите богове? И той отговаря, много лекари се опитаха да ме излекуват и призоваха помощта на Есколап, на езическите божества, но аз от тях не видях никаква полза. Щом Пантелеймон призова името на Христос, аз веднага прогледнах. Тогава отсъди ти сам, господаря, кой ме излекува. Царя не могъл да му възрази, но въпреки всичко продължил да убеждава бившия слепец да се поклони на езическите богове. Бившият слепец до такава степен обикнал Бога, че не се съгласявал, разбира се, той бил екзекутиран много скоро, защото не се съгласява с волята на императора и в ония времена императорската дума е закон и не може да се пренебрегне. Така, и тогава Максимиан задава въпроси на Пантелеймон. Казва, че си похулил боговете и въздаваш слава на някакъв си Христос, който загинал като злодеец. Нима си забравил всички мои милости и благодеяния и стана мой враг? Не съм ли аз, който искам... Не искам, казва, да повярвам на това и се надявам, че ти сам ще опровергаеш тази клевета на твоите врагове, като извършиш пред всички жертвоприношения на великите божества. Вярвай на това, което са ти казали за мен, господаря, казва Пантелеймон. Аз действително съм се отрекал от лъжливите ваши богове и прославен Христос, защото по неговите дела се убедих, че той е истинския Бог. Той е сътворил вселената, той възкресява мъртви, той отваря очите на слепи, на разслабени дава сила и здраве.
И за да докаже лъжливостта на тези езически божества, Пантелеймон предложил да доведат един, или да докарат по-скоро един болен, който не може да се излекува, да повикат жреците, те да се помолят на своите божества, да го изцелят. И действително станало такова нещо, те се молили, молили, нищо не става, но тогава Пантелеймон коленичал и призовал на болния името на Господ Исус Христос, болния оздравял веднага. Като видели това чудо, мнозина от присъстващите повярвали в Господа, но благодата Божия не се докоснала до сърцето на император Максимил. И да, защото той не е пожелал. Не е защото Господ не иска и той да се спаси, а просто самия цар не иска. Той иска да е корав в това отношение спрямо вярата. И тогава тези, които и жреци, и доктори езически, които завиждали на Свети Пантелеймон, казали на императора, ако той остане жив, мнозина ще прелъсти по тяхно му и ние ще бъдем осмени от християните. Заповядай да го накажат смъртно. И така подлагат го на мъчение с най-различни железа, го дерат, палят му раните с огън. А Пантелеймон се моли: Господи Исусе Христе, бъди с мен и ми дари търпение да понеса тия мъчения. Господ чува неговите молитви и му се явява сам и го укрепява и поддържа в тия тежки страдания. Царя решава да даде Пантелеймон на зверовете да го изядат вечер с разкъсано тяло, тече кръв по него. И е много лесно гладни зверове, нали, да го изядат по този начин. Пуска го там при тях. Самия той присъства. Те са обичали много да наблюдават подобни зрелища. Това е било като някакъв спектакъл за тях в ония времена. Знаете за гладиаторските битки и между хора битки, но и между хора и животни. Битката завършва със смъртта на единия, който и да е, нали? Едната страна така. Пускат зверовете, но Господ пак му оказал своята помощ, като както при Даниил затворил устата на зверовете и ги направил кротички като агнета. Те не само, че не му направили нищо, но се умилквали около него и ближали раните и нозете му. Мнозина, като видели това, извикали: Велик е Богът на християните. Всичко това разпалило още повече гнева на Максимиан. Той предал на смърт всички тия, които си позволили да славят Христос. А за Пантелеймон измислил ново мъчение, заповядал да го вържат към колело, снабдено с ножове. И отново момъка бил пазен от Господа и останал невредим. Кой те научи на магесничество? Задавал въпрос императора. Не на магесничество, а на християнско благочестие ме научи свещеник Ермолай. И тогава императора казва: айде сега върви да го доведеш, Ермолай. И така Пантелеймон отива, Ермолай казва: добре дошъл, аз знам защо идваш, с нощи Господ ми се яви и ми каза, че моето време е дошло, благодаря ти. Той не го намира това за предателство, а просто разбира, че такава е Божията воля, заедно да отидат и да пострадат за Божия слава. Доведен при царя, този стар свещеник Ермолай, без никакъв страх изповядал, че е християнин. На въпроса на царя има ли единомишленици, Ермолай казал още двама, които живеели с него и които
желаяли да бъдат в една участ тримата заедно. Те са с имена Ермил и Ермократ. По някакво стечение на обстоятелствата всичките близо до Пантелеймон с Ермо, с такива имена. Самия Ермолай казва, време е да умре за Господа, защото тази нощ видях той, че ми възвести това. Тези другите двама също ги завеждат на съд. Вие ли отвърнахте Пантелеймон от поклонение на нашите богове? Пита императора. Сам Христос, нашия Бог, призовава при себе си тия, които счита за подходящи и достойни, отговорили християни. Постарайте се сега да обърнете Пантелеймон към нашите богове. Обратно. Казал императора и тогава не само първата вина ще бъде простена, но и ще получите дарове. Разбира се, те казват така. Това ние няма да направим, по-скоро сами сме готови да умрем за името на нашия Бог. И така следва оттам нататък екзекуция на всички тия християни. Въпреки това, царя заповядал да отведат Пантелеймон в тъмница отново. Другите са посечени в меч. И след известно време, тези тримата се празнуват на 26 юли. След един ден явно го повиква Пантелеймон и му казва така. Ти, едничек, се противиш на моята воля. Твоя учител Ермолай и неговите сътрудници се поклониха на боговете и сега те са наградени с велики почести, последва и ти техния пример. Но светия мъченик не повярвал на тия думи и казвал, заповядай да ги повикат. Бих желал да ги видя. Няма ги тук. Аз ги изпратих в друг град да получат грамадно богатство. А, сега каза истината, отговорил момъка. Ти действително ги изпрати, но в небесния град, където Господ ще ги награди с несметни богатства. Царя видял, че с нищо не може да склони Пантелеймон да се отрече от Христа и заповядал да го обезгоря. Мъченика тръгнал радостно на смърт, пеел Давидовите псалми. Погребали тялото и описали живота и смъртта на мъченика, за да почитат паметта му. Това е станало в 305 година. Много близко до времето, в което се разрешава християнската вяра. Така. Благодарим на Господа за тия насърчителни жития. Една молитва за Панчо. Една молитва за Панчо специално. Това е едно свидетелство. Айде, сядайте малко. Айде, не къде да бързате. Преди, бил съм на 47 или 48 години емигрант в Франция. Две години преди това бях отпътувал, като оставих тук болна, безпомощна майка си. И на този ден, втората година пострадах много от страшни болки в гръбнака, с които на практика беше почти невъзможно да върша тежко физически труд, да се занимавам с тежко физически труд, с какъвто все пак ми се налагаше да изработвам и за себе си, и за болната си майка, тук в България, която бях оставил тук в България. Смисляше ми се сутрин да тръгвам едва ли не покорен, плачейки се преди да напусна жилището си, да се пораздвижа и да стискам зъби през цялото време, докато работех. Това в течение на 9 месеца.
9 месеца, ден подир ден, съм стискал зъби, да, нали, болки, които понякога пресичаха дъха ми и се пазех да не покажа, че съм в такова състояние, за да не загубя работата си. Така. И на този ден, на 20, до тогава, също да уточня, понеже приех вярата някъде на 24-5 годишна възраст, но в протестантска църква, където не се отдава почет на светиите. И до тогава не бях, изобщо не бях почитал този ден. Изобщо свети Пантелеймон, на чието име съм кръстен. Но на този ден, на 47-та или 8-та ми година, точно на този ден, след 2 годишна раздяла, майка ми пристигна и ако отидох да я посрещна, а предния ден изплаках пред Бога Господи и казвам, не стига, че по цял ден в работата трябва да стискам зъби, да не покажа никой, да не видят, че съм, какво състояние съм. Ами сега и пред его дома, пред майка си, да, жив да не ме оплаче. Нали? Ще трябва пак да се... Така. И на този ден отидох, посрещнах майка си и от този момент болките ме напуснаха тогава. Болките напълно ме напуснаха. Този ден, на този ден. Да. И това... Не може да бъде случайно. Днес отидох за пръв път да принеса благодарствена молитва на големия празник, на този голям празник, който се чества в едноименния храм на Свети Пантелеймон в Бояна. Нещо наистина беше прекрасно богослужение. И това е да засвидетелствам. Не е случайно, че на този ден, макар и още да не го хабер да си няма, какво влияние може да има светецът, на чието име има смерт. Кратка молитва за брат Панчо. Да. Ами да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи. Ние ти благодариме, че през повече от 2000-та година на християнството е имало мъже и жени, които не са щадили живота си, но са били верни, оставали са верни до смърт, между които е и Свети Пантелеймон. Ние те молим сега за нашия брат Пантелей, който носи неговото име, да бъде твърд и да устои до край във вярата и да наследи вечния живот. Молите да го употребиш, Господи, на Божията нива. Аз вярвам, че ти искаш да го употребяваш за твой свидетел. Молите да благословиш съпругата му, страта Менушка, да благословиш и сина му Христо и Христо да го направи стълб в Божия храм. Пантелей да бъде стълб в Божия храм, да не се колебае нито наляво, нито надясно и да не се съобразява с човешките мнение и постановления, алилуя, но да обича и да почита не само Свети Пантелеймон, но всички Божии чада, всички, които са от Божието домочадие. Амин. Молиме те да го пазиш, да му помагаш, да му даваш съвършено здраве и да му дадеш дълголетие, да доживее до дълбока старост и да го направи свидетел, както на тези свидетелства, които чуваме от него и това, което си го спасили в морето. Ние се радваме на това, че ти чуваш молитвите му, помогни му Господи, ти служи и да се моли и за други човеци, които страдат. И аз ще го помоля заедно с него да се помолиме
за братя Дим. Всички да се помолим, ела братя Дим. Панчо, елай ти. Който има същия проблем, като Панталей. И така, не знам, ела Панчо, ела, ела. Или от друга, да се помолим. Господи, ние те молиме за брат Ердин. Това, което си направил с брат Пантелей, да го направиш на Ердин. Амин. Това заболяване на гръбначния стълб, тая дископатия, крака му, да бъдат изцерени чрез името на Господ Исус Христос. Призоваваме и свети Пантелеймон в днешния ден. Божия угодник да се моли за Гергин, за неговото пълно божествено изцерение. Изцери го, Господи! Силата на изцерението да мине от темето на главата му до пръстите на краката му. И той да бъде изцерен и да хвърли патерците. В името на Исус бъде изцерен. В името на Отца и Сина и Светия Дух бъде изцерен. Панчо, помоли си ти. Амин. Господи, от мен немощния и недостоен. Приеми и моята слаба молитва, Господи. Прибави я към тази на брат Петър. И в името на Господа Исуса Христа, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Брат Гергине, приеми изцерение от Бога. Господи, изправи го на крака, Господи. Изправи го, малото в името на Исуса. Амин, Господи. Амин. Вдай в него и живите они сили в тялото му и в духа му. И в духа му голяма вяра. Вяра и упование в Твоето име, Господи. Амин. Да бъде според вярата му. В каквото повярва, да бъде според вярата му. В каквото повярва, това ще получи. Панчо, да те помажа. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. За съвършено изцеление на духа, душата и тялото ти, за благословение и за служение в Божията църква. Амин. Може ли други? Брат Петре, докато се молихте за него, видях значи неговата глава и отдолу беше в бяла дреха. Така риза бяла видях на него. Какво бяла? Бяла рита до риза. На кой? На него. Брат Георгин. Ама така да хръста някак си, като бяла дреха беше. Бяла дреха върху него. Господ те освобождава от греховете ти, освободи се от чувството на вина. Освободи се, защото дяволът те лъже, ти си недостоен. Ти си недостоен за изцеление. Точно недостойните Господ ги изцеля. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух за прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечен живот. И ти си с мир и радост. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух за съвършено изцеление на духа, душата и тялото ти, Господи. Благодарим ти за сестра Здравка, молим ти за нейното пълно божествено изцеление. Амин.